Добре, ти ще го намериш. А той китайски отсреща срещу вас ли е този в новите? Новите. А, всъщност. Не съм го пробвал, ще го пробвам сега. Супер! Как ми се еде китайско прекрасно, просто... Дай бе, ето. Отвори вратата от фона. Прекрасно. Wonderful, wonderful. Тренирай, тренирай. Да. Добре, му. Добре, аре, ние тръгваме. Добре, те знаят ли, поне някой знае ли кой да ги води? А, добре. Чакай. Да. Новодомци. А. Да, като че ли от. Всичко не изплаща. Тук може ли да видя, защото ми изглежда много. Това да не би да ви е лятната кухня. Чувствайте се като от дома си. Прекалено лятно сте го направили, да даже няма и прозорци. Да. Аз добре забелязах, че кухненската мивка, но никой не каза, че има кранове и всъщност, че крановете липсват. Сядай на смяната, не? Да, само трябва да почистят дюшемето, като гледам, има нужда от почистване. А тази врата или всъщност това е някаква арка или по-скоро? Да, това е бар порта. О, да. Надявам се наистина човек да не се... да му се случи. Ау, леле. Тук не ми се... да се самозадоволя ли? От... Текстас ще изпазна... Ох, спана някакво невероятно. Това е зловеща къща. Аз съм се смяла с това. Значи, той ме е снимал. Този. Само за артисти да това. Защото...
Терите джелите на тази работа. Ето като съм много сега. За сега, за сега не носи вероятно, обаче попили по-нататък. Но човек трябва да се вложи, да се раздаде и после евентуално, ако има шанс, да бъде възнаграден и оценен труда му. Трябва малки, да трябва да попадне в големите. Водоватежите. Трябва да го пускате по някои телевизии централни. Ама то го има в интернет това. Кое? Да. Всичките филмчета са в интернет, така че то там е мястото, където се гледа най-много, най-много хора. Където мога ви потърсят, примерно. Не, той Радо си ги прави основно тези филмчета. Не бе да ви търси някой режисор, някой сценарист, нещо. Абе, те искат само да грабят, не искат да дават. Това е проблема. На това вързан е някой. Йони е. Тя много дредна. А, тя си е Хили, да. Тя си разказвам със Сарица на Чадър. Та оперета съм я гледал. В музикалния. Обаче... Трябва да го забързваш и самата картина. Това е то 10 минути, цялото... Обаче и го застигнат. Йоп, взето това е, има и други, не? Не, аз като обект почна да тренам, го пусна и се смея само. Не, чакай, нали питаш за телевизията, това ми платих. Защото като съм видя каква съм била. А, това с ОМ ТВ. Уважаеми членове на онлайн телевизия, вие сте с ангелските новини. И веднага младащата новина. Видя намерен отговор на въпроса, има ли Бог? Това шоуто на Сави го давах. Има, нема. Море, море, има, как да нема. И... Сега следват спортните новини с Pop Idol, Отче Idol. И се начаха спортните новини. Вчерашният матч между Реал Мадрид и Ньор Перник завърши 0-3 за Ньор Перник. И той бе чудо господне. Неведоми са мачовете Божии. А сега, вижте нашата анкета на тема има ли живот след смъртта? Има, има! Нема, нема! Това по BTV, мое бях изключвам. Да, шоуто на Сави. Е, това пропуснато, това давано. И повторението от миналото, това давано. Защото те повтарят там месец назад от програмата през дена. И това го дадахме в Прислави. Но аз го гледах, значи, мен много случай, аз... И? Значи, и не очаквам, прещакам по каналите, извънъж само натискам шоуто на Сави и почва ОМ. И гледам той идиота, защото тази рубрика много ми харесва. Гледам го, той е водещия и по едно време го виждам Радо. И аз тогава веднага му правих опит да му се обада, ама той... Е, ти май след това си сме, да? Той да. Прилича на камера, да. Просто съвсем го. Случайно и много се изкепиха да го видях, да просто... Е, това е една песен на Достап. Това е много яка рубрика. Когато аз се чувам също малко. Добре, айде нека да се ориентираме.